Здравейте, уважаеми господа журналисти, вие отново сте трансмисията, начина, по който да се обърнем към нашите многобройни привърженици. Здравейте, момчета и момичета от цялата страна, които сте отзад на екраните. Здравейте, анонимни, неорганизирани привърженици на любимия ни клуб. Днес даваме старт, събралите се тук представители, а също така и хора, които сами решихме да излъчат мен, управителния съвет на Левски, за да не сме твърде много, както и без това сме на тази маса. Господин Боримиров е тук, с нас са ветераните на Левски, с нас са всички. Поне един не съм чул да ми каже не правете тази кампания, тя е ненужна. Затова днес обявяваме кампания, която се надявам да е най-силната, която да даде началото на възраждане на един нов Велик Левски. Кампанията с име избрано от привържениците на клуба, единодушно, почти след силни дебати, ще се нарича Левския вечен. Самото име дава послание. Заставам с чисто лице и със самочувствието пред вас да апелирам да участвате. Участвайте, включете се. Напълнете стадиона физически на всеки матч. Ще разчитаме и на виртуални билети през този полусезон. Доказахте, че можете. Това е достатъчно. Това само по себе си е достатъчно. Да изкупим стадиона 17 000 или колкото са там, 17 500 места. Още на първия матч, първото събитие, още на приятелския матч с Пирин, когато входът ще е свободен. Следващото събитие, което имам удоволствието да обявя пред вас, е едно иначе трагично събитие в миналото. А именно кончината на нашия патрон на Апостола на свободата Васил Левски. Каня днес всички левскари да се поклоним и да се преброим на паметника на Апостола на свободата в 12 часа на 19 февруари. Между 11.30 и 12 да се съберем и оттам да направим един поход, шествие, с мисълта за него и с песните на любимия си клуб по булевард Владимир Вазов и да пристигнем на стадиона, където да подкрепим нашия отбор на първия домакински матч за новия полусезон. Имаме един старши треньор в лицето на Станимир Стоилов, за който голяма част от левскарите, да не кажа огромната част от левскарите, които следят клуба, си мечтае повече от 10 години. Имаме един собственик, който или президент, или както искате го наречете, за мен Наско Сираков е достатъчно. Той е нарицателно. Който със стратегическото си мислене, с подкрепата и със стоицизма си изигра пръв съществена роля за спасението на Левски, което още не е факт, но ние не можем да мислим само за него. Ние мислим вече и как да надградим и как да върнем клуба, където му се полага. Защо имаме самочувствието? Защото извървяхме за тия 4-5 месеца не къс, а доста дълъг път. Самия факт, че сме на масата и тези хора и че други ни подкрепят, тъй като масата е малка и са тук, е достатъчен, но ще ви кажа само две неща. Спортно-технически аспект. Знаете там кой е двигател, няма нужда да го казвам през две минути. Освободихме 5 състезателя. Мисля, че дадахме пример и с нашата помощ на екипа на клуба административния и показахме как може по един интелигентен, дори приятелски на моменти на начин да взимаме общи решения с нашите бивши футболисти, които не са нужни в този момент на отбора, според спортно-техническия щаб и старши треньора.
Грубо, като теглим чертата, можем да кажем, че се разделихме без каквито и да е последици за клуба. Това е невидимата част. Там, където няма новини, значи, че административния екип и старши треньор добре са свършили работата. Имах щастието да бъда 4 дни в Турция, в Анталия, с нашия нов отбор, след като е преминала голяма част на подготовката. За пръв път казвам, и няма да ме чуете да коментирам футбол, аз съм изключително обнадежден от свършената работа, от начина, по който изглежда отбора и по който очаквам да го видя. Непримирим млад отбор, който играе или се опитва да играе все още модерен футбол. Рано е да обещаваме резултати, но вярваме, че сме на правия път. И за да завърша, казвам тия неща не на празно. Казвам ги, за да знаят хората, че няма да участват и да хвърлят от оскъдните си средства в една бездънна яма, а ще я хвърлят като гориво, като чисто гориво в един работещ двигател. Имаме самочувствието да кажем това и ние отговаряме за това. Там виждам и моята основна роля, да подпомагаме и процеса така, че стаж треньора, който най-сетне се завърна, да има, ако не комфорта, то поне минималните условия, които изисква, а той не иска нищо за себе си, за да направим един боеспособен и силен Левски. Оттам ще дойдат и всичките други неща, които начертах като път още при представянето ни. Оттам нататъка приключвам, аз говорих най-дълго. Отчет от нас всеки понеделник и четвъртък след обед от началото на кампанията. До стотинка какво е влязло. За какво ще се изразходват? За най-спешни и належащи нужди, за безусловното получаване на лиценз, за обслужване на всички задължения в такъв размер, че да не водат до застрашаване за клуба и за надграждане. Най-общо за това. Аз ще дам в края на месеца обещаната от мен и управителния ни съвет отчет на пресконференция, където надълго и на широко ще обясним тези неща или колкото време трябва. Сега отново апелирам към всички. Участвайте, включете се, заедно ще го направим. Вече вярвам в това.